Здравейте. Тук преди 2 минути свърших мое творение. За мен творение. Герена. Ето ще избързва съм 7-2. Не искам да се обидят феновете на ЦСКА. Ето и малко фойерверки за нас 7-я гол. По време на 7-я гол смисъл. Ето вижте. А сега малко инфо, докато гърмете. Сървър е хубав, каза се Инкрафт, има минигеймс на сървайвър, има и креатив. Аз съм на креатив и на минигеймс, може би ще снимам. И да, така, общото е това. На 12 съм, област Търново, от Търново, нали? Ако някой иска да снимам, не, всъщност сега, ще има едни игри. Ще има такъв клип по 10 секунди, 20. Една игричка, който познае какъв е този звук. Ще снимаме двамата. Ще ли е сървъра. Споко ще го има епито в сървъра. Не се притеснявайте. И общо е това. Ето сега, нали, тук да прочетем, нали. Скамейката Невски, тук резерви, треньори, такива. И хейт сектор Г, видите тук сектор Б. И тук отново сектор Б. А ето тук следващия клип ще е довършен. Това е за скамейката тук. Това е интересно, нали. Ще има и друг клип, който ще разглеждаме творенията на тези пичове. Да. Ами да, нали. Както да е. Опа, прекалено цъках Shift. То спич нищо не правя. Това е Wood. Омага. Уоу, този пич не се постарал да направи. Лудогорец. Чай да седнем, да лъжим Лудогорец. Спек Бихалационно. Левски си е добър. Най-добър. Ще бъде тук. Не. Да. Общо взето това е. Да, кратко е клипчето, но... Какво нещо друго за финал? Не знам. Уоу. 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 Нали, почти всеки може да го прави, но аз не. Ей, за това нещо. Добра е. Или е добър е. Общо взето е това. До скоро!